Ало, да. Не може! Сега ги изтрия. Няма да ми викаш, брат, ще ми викаш тате. Чай, че се обидих, той пича мангал, май аз му викам да ми вика тате. Ето, сега влизам и ги изтривам, виж сега да виж, сега влизам и ги изтривам в леда, виж. Ама там Дани се е качил в YouTube, Адриана в Facebook. Добре, триага, Дани, ай, триага. Абе си веро, че ке ги изтриеш, букук. Ма, от се разправяш такива. Аз не мога да разбера от се разправяш. Ай кажи ми от се разправяш. Няма да ми говориш така, Букук. Ако ти трябва пари нещо, кажи, батко, лосуши ми, да ти изпрата, да те такова. Ти искаш известно да се правиш, не си добър. Ма няма да ми говориш на въпреки. По принцип, с Дани това стана случайно. Моля? Да, се при тебе случайно. Ма от ти мешаш чужди хора, не мога да разбера. Она Адриана, че си се връзва на тяло, да, ама. Дани, Деси, там тия, нали ще са ти направили хората? За Деси нищо, аз това клипче по грешка го фанах с Пламен. Сега изтрели го от YouTube това. Не, нали, думам с тебе, сега чакай, ке взема телефона и ке почна да трия.